Добър вечер, това са новините на телевизия Черно море. Аз съм Емил Дамянов. 800 са потвърдените случаи на COVID-19 у нас по последни данни на Националният оперативен щаб. През днешния ден са доказани нови 17 случая, като 10 от тях са в София, по 2 в Смолен и Кюстендил и по 1 в Видин, Русе и Благоевград. Одобриха първият пакет от мерки за икономическа подкрепа във Варна. На своето заседание Общинския съвет в Морската столица даде положително становище на здравните и икономическите мерки, предложени от кмета на града Иван Портних. Първият пакет от мерки в подкрепа на гражданите и бизнеса в условията на COVID-19 одобри на днешното си заседание Общинския съвет във Варна. Мерките, предложени от кмета Иван Портних, са основно в две насоки. Първо са здравните мерки. Това не е триумица на Общинския съвет Варна, на България. Целият свят се ръководи от това. Ние тук и сега в момента частично финансирането на мерките за осигуряване срещу пандемията в община Варна е на добро ниво. Благодарение на участието на всички хора. Считам, че всичките тия мерки са полезни както за гражданите, така и за бизнеса на Варна. Няма да се спирам на една по една по тях, защото, пак казах, ние сме ги дискутирали много и според мен ние сме направили това, което е възможно. Честно казано, на мен ми се иска да сме болярските острови, Варна да няма никакви данъци, хората да нагледат, да пляскат. Въпросът е какво правим с другите неща. Съветниците дадоха съгласието си обектите, попадащи в обхвата на заповедта на министра на здравеопазването и преустановили дейност, временно да бъдат освободени от заплащане на такси, наеми и цени на услуги, включително от цена за сметоизвозване. За всички останали извън обхвата на заповедта, срокът за заплащане на дължимите такси, наеми и други се удължава до 10-то число на месеца следващ края на извънредното положение. Паркирането в синята зона да остане безплатно до отмяна на извънредното положение реши още местният парламент. Заплатената цена от фирмите за служебен абонамент и от живущите по постоянен адрес ще бъде прихваната за следващите месеци. Временно отпада и таксата за детските ясли и градини, което ще спести на родителите постоянната такса от 20 лева. Общинският съвет във Варна одобри финансовата рамка за възнаграждението, което общината заплаща на дружеството Градски транспорт за услугата обществен превоз на пътници. Гласувано беше също абонаментните карти на пенсионерите, учениците, студентите и хората с увреждания, пътуващи в градския транспорт, да бъдат удължени до отмяна на извънредното положение. С 37 гласа за и 4 против и 15 въздържал се, варненските общински съветници одобриха икономическата рамка за възнаграждението, което общината заплаща на дружеството Градски транспорт за извършване на услугата обществен превоз на пътници. Възнаграждението е около 35 стотинки на километър пробег без ДДС. Цялата сума на базата на 10 милиона и 600 хиляди километра пробег за година възлиза на 3 милиона и 670 хиляди лева без ДДС. Гласувано беше също абонаментните карти за пенсионерите, учениците, студентите и хората с увреждания, пътуващи в градския транспорт, да бъдат удължени до отмяна на извънредното положение, както и до един месец след това. Основанието отиване на работа за напускане и влизане в областните градове отпада за почивните дни около Великден. Това ще е единствената промяна, свързана с движението и мерките по празниците, съобщи главният секретар на МВР Ивайло Иванов на брифинг в Министерския съвет. Контрола на КПП-тата между градовете ще бъде засилен за 4-те почивни дни. Няма да има нова заповед, свързана с движението и мерките по празниците за Великден. Единствената разлика е, че основанието отиване на работа за напускане и влизане в областните градове ще отпадне. Това заяви главният секретар на МВР Ивайло Иванов. Няма да се допуска безцелно движение на хора. От направените на случайен принцип проверки на над 9000 декларации на КПП-тата са установени множество нарушения. 641 лица, които са посочили основания, че отиват на работа, се оказва, че въобще не притежават, нямат сключени трудови договори за извършване на такъв вид дейност към фирмите, които са получили. 80 лица са посочили, че отиват на работа, а в същото време са регистрирани в бюрата за безработни. Главен комисар Иванов обясни, че това е извадка за цялата страна, но за нарушителите санкции ще има. Защо се прави това нещо? Кого лъжиме? Ние не лъжиме полицаите, не лъжиме системата. Лъжиме себе си, лъжиме своите близки, намираме си основание, пътуваме, заразяваме се и последствията виждаме в света какво става.
На територията на цялата страна са изградени 215 пропускателни пункта. Екипи на пътна полиция засилено ще следят за нарушения по пътищата. Ще охраняваме близо 4000 православни храма, като за целта на поразстановки на директорите на съответните областни дирекции и с проведеното координиране с управата на тези храмове, ще засилим полицейското присъствие в района, така че от една гледна точка да не допуснем извършването на някакво нарушение масово събиране, от друга да следим за изпълнението на противоепидемичните мерки. Досъдебните производства до момента са 789, актовете по закона за здравето са над 5800, като от тях повече от 2500 са за неносене на предпазна маска. За Велик ден във Варна ще разчитаме на родни яйца и агнешко месо. Количествата от внос са минимални. Това съобщи началникът на областната дирекция по безопасност на храните, доктор Златина Димова. Вижте подробностите. Агнешкото месо и яйцата, които се предлагат за великденските празници във Варна, са почти на 100% родно производство. Това съобщи за Черноморе доктор Златина Димова, началник на областната дирекция по безопасност на храните. Освен българско, има и минимални количества румънско, испанско и гръцко агнешко месо, уточни тя. Нашенското се познава по синия печат, който е доказателство за преминат ветеринарен контрол. Чуждото е с червен печат. Освен български, на пазара и в големите вериги има и минимални количества яйца от Полша. Родните се познават по печата и означението БГ, обясни доктор Димова. Тя добави, че по време на великденските празници гражданите могат да подават сигнали на дежурните телефони на областната дирекция за безопасност на храните във Варна или онлайн. За сериозни нарушения може да се звъни и на телефон 112. Исканията за поскъпване на топлинната енергия са неоснователни. Това каза председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. Регулаторът няма да позволи увеличение на цената на топлинната енергия, подчерта той. Всякакви искания за увеличение на цената на топлинната енергия са изцяло неоснователни, заяви председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов. В края на март топлофикационните дружества в страната представиха в КЕВР заявленията си за цени на топлинната енергия за новия отоплителен сезон. Те искат значително увеличение. Председателят на комисията увери, че КЕВР ще коригира по справедлив начин всички заявления за цени, като отстрани неправомерно поисканите разходи и няма да допусне повишение. Напротив, след същественото намаление на цената на природния газ, който влияе най-силно върху цените на топлинната енергия, цената на парното отопление и топлата вода през новия отоплителен сезон ще бъде по-ниска от цената през изминалия сезон, изтъкна Иванов. Председателят на Комисията за енергийно и водно регулиране увери, че регулаторът ще отчете намалението на цените на природния газ и в предходния период от август до март и на всички български потребители на топлинна енергия и природен газ ще бъдат възстановени по справедлив начин над взетите суми. Няма да има полети между Варна и Великобритания до края на извънредното положение. Това съобщиха от общинската администрация. Вече е издадена заповед от директорът на главна дирекция гражданска въздухоплавателна администрация. Вижте подробностите. Полетите между Варна и Великобритания се спират до второ нареждане. Заповедта на директора на главна дирекция гражданска въздухоплавателна администрация вече е факт. По този повод кметът на Варна Иван Портних благодари за подкрепата на премиера Бойко Борисов и на генерал-майор Венцислав Мутафчийски. Те реагираха много бързо, след като в сряда изпратих писмо до Националния оперативен щаб с молба за преустановяване на полетите Варна-Лондон до края на извънредното положение, казва кметът. На редовния си брифинг председателят на Националния оперативен щаб беше категоричен. Wizz Air ще бъдат и уведомени, че няма да могат да извършват тези полети поради съвсем разбираеми причини. Няма да се проведат тези полети. Целта на спирането на полетите е опазване живота и здравето на гражданите. Позицията е подкрепена от цялата медицинска общност на Варна. Преди дни от нискотарифната авиокомпания обявиха, че възобновяват от четвъртък полетите Варна-Лондон и те ще бъдат изпълнявани три пъти седмично. В пресъобщение от авиокомпанията се извиниха, ако решението им е причинило неудобство на българските пътници,
които са имали желание да се върнат у дома в България, и на тези, които планират да използват полетите, за да пътуват или да се върнат в Обединеното кралство. Към международните новини, евродепутатите ще обсъдят и гласуват предложените от Европейската комисия мерки за смекчаване на последиците от пандемията. Повечето от тях ще участват и гласуват от домовете си. Председателите на Европейския съвет и на Европейската комисия ще представят мерките, предприяти досега в рамките на блока. Следват още новини от света. Нов мрачен рекорд в САЩ. Властите отчетоха нови 2569 починали за денонощие, предаде АП. Агенцията се позовава на данни от университета Джон Хопкинс. Учените отбелязват, че това е най-големият брой жертви, регистриран от която и да е страна в света за едно денонощие. Общият брой на починалите от коронавируса в САЩ надхвърли 28300 души. 551 души са починали от коронавирус в Испания за последните 24 часа. С тях общо в страната смъртните случаи от новият вирус се увеличава до 19130 от началото на пандемията. Анализ на испанското издание PAIS показва, че най-малко 11600 души с коронавирус са починали в домове за възрастни хора в Испания. Руският президент Владимир Путин е разпоредил да се съкратят сроковете за изследвания на ваксини срещу COVID-19, предаде РИА Новости. Администрацията на държавния глава днес е обнародвала съответния указ. В същия документ се е посочила и необходимостта държавните органи да съкратят времето за регистрация на препаратите, предпазващи от коронавирус. В емисията следва спорт. Баражът за европейското първенство между България и Унгария най-вероятно ще се играе през следващата година. Вижте подробностите. За това намекнаха от FIFA. Вице-президентът на централата Виктор Манталиани заяви, че няма да има нито един матч на национални отбори до края на годината. Това на практика означава, че двата баража, които най-много ни вълнуват, няма да се играят през 2020. Първоначално двубоят ни с Унгария бе преместен през юни, а в последствие се заговори за края на септември. Сега явно тенденцията вече е съвсем различна. Основният мотив на FIFA са пътуванията между различните държави и също, че е добре тези матчове да се играят пред публика, докато на този етап това е невъзможно. Основният приоритет и на FIFA и на UEFA продължава да е завършването на първенствата. Ще се наложи да се играят срещи през 3 дни, което на практика прави невъзможно да се вместят в календара и двубоите на националните отбори. Младият нападател на Черно море Мартин Минчев е сред трансферните цели на Торино. Това твърдят медии на Апенините. Преди 3 години младият талант изкара пробен период в клуба, като дори отбеляза 3 гола. Интереса си към Минчев за пореден път обявиха и от ЦСКА. Всеки футболист обаче първо трябва да се съгласи с мярката, след което да подпише анекс към договора си. Временното урязване на заплатите може да се случи само по взаимно съгласие. Някои от футболистите на червените вече намекнаха, че са готови да приемат мярката. Капитанът Петър Занев дори заяви, че играчите са решили сами да предложат на ръководството да намалят възнагражденията си. Предстои да се реши бъдещето и на голяма част от играчите и най-вече на чужденците в тема, които вземат и по-високи заплати. България днес обяви стряскаща сума от 40 000 евро, която прибира Рул Албентоса на месец. Последните индикации са, че испанецът ще разтрогне с ЦСКА по взаимно съгласие и ще се откаже от заплатите за април, май и юни. Изтичат договорите и на Пинто, вратаря Босато и върна на Нита. Едвин Джеси също намекна в интервю за ганайски медии, че иска да пробва късмета си в турското първенство. Тенденцията е на армията да намалят бройката на чужденците и да се обърнат към родния пазар, като в полезрението на клуба влизат младите таланти Димитър Тонев от Ботев и Мартин Минчев от Черно море. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море.